5 години къде идват един път на мач и метка си чета. Затова се включват и камерите. Първият, който се види да мета и това, няма да стъпне 2 години на снима и се оправят нещата, защото заради, не може заради някои, които са дойдели, да го кажеш един път на мач. Е, ми от 5 години ще имат на мач. Които децата и пред те са правили. Те има родители, които бездействат и положението да виждат за това да го върнат. Пред мен е хвърляха на правител за бележка и му казаха си ходи. Аз до мен е хвърляха за бележка за всички. Аз му казах, а ти обичаш да бяха му тяза. Ама метката се е от агитка на себе, а от агитка на семена от агитка. Беше шина от агитка на семена от това. От сектор е от началото. Аз като минах от там, е от там имаше най-много шишени. От агитката беше шина от семена и това е. Няма нужда да слушаме с пръсти, които просто казваме, че ето тук сме хора, човеки, възрастни, които са тези, които няма много си възпира тия чара. Не, други, които аз искам да кажа, много правилно направиха за вчерашния матч. Много правилно. Никакви бутилки на стадиона, независимо кой. Семгарите нека подават семки, защото вода има. Две капки са си горили вода. Знали са, че чмичките, който толкова за един, за два часа, никой няма да умре за вода. Вчера го отменихме минути. Много правилно. Ебала, кой издал тази заповед? Браво на мен. И с капачка претегло вира. Защото нямаше време да реагираме, да. Но сега вече направим и сигурно малки бутилки няма се допускат. Който дава с пластмаса от чаша и ще с вода, е ти пластмаса от чаша. Да. 20 тинки, ако не искаш, иначе ще шма да пие. Точно така, много правилно. Нямаше време за те да реагира по направи това. Не се дава бутилки. Това се спомняте на когато пише, че до 500 мл. Смисъл да не влезете в разрез със закона за акция. Вътрешно вършите. Става. Аз ще ви проверим, защото си го направите, иначе аз ще ви зачета. Разискайте, какво ще ви зачитам. Той колега ми го каза вчера. Закона за спортните мероприятия, какво забраняват и какво може.